Здравейте, колеги! Аз съм Любомир Сораков и се занимавам с вътрешни ремонти. С днешното видео искам да покажа как правим монтаж на ламиниран паркет. Етапите, подготовката, цялостното довършване и въобще всичко, което е необходимо и всички предпоставки, за да започнем работа по ламината. Започнем първо с основата и с пода как трябва да бъде подготвен. При ламинирания паркет в случая ние сме си подготвили със саморазлитна замазка, която е в случая напълно достатъчно за основа. Сега, нещо важно, което мога да кажа, когато лаик се занимава с паркет и когато не професионалист, с други думи, тръгне да си монтира, тъй като не е изключително сложна философия, както някои други дейности и професии, би могъл да се справи и лаик с това. В други думи, ако няма готовност или умение или възможност да се подготви основата да бъде с замазка и да бъде права, ще уточня това, че е достатъчно да бъде принципно на маста помещението. Или дори да има денивелация, 1 см като цяло с стандартната подложка, която е 5 мм, която е освен всичко друго и за обезшумяване, върши работа и за обиране на неравностите. Денивелация от 1 см принцип не би трябвало да е проблем за цялостния монтаж на ламината. Така че това не следва да ви притеснява по отношение на подготовката на основата. Виж, при естествения паркет там нещата стоят доста по-различно. Там освен нивелация, освен равно, иска и гладка основа, тъй като някои от тях се лепят към пода, така че там изискванията са много по-високи. Тук са значително по-малки към при ламината, тъй като е свободно стоящ, няма такова замолитване, просто няма високи изисквания към основата. Другото, което е важно, има и малко по-занижени изисквания към влага, въпреки това самия ламинат поема от влагата на помещението, това е причината поне предния ден да се донесе в стаите и в помещението, в които ще се работи. С това започваме с това, що се отнася до подготовка на основата. Пак казвам, влагата, поемането на влага при ламината има го осезаемо. Това е причината винаги при ъглите и при стените да се остава едно с дебелята на ламината, разстояние, което да го позволи при разширение да обере линейното разширение. Да обере разширението, когато се появи и ако се появи. Такова винаги има, той е в минимални проценти, но хубаво е винаги го спазите. В противен случай, ако бъде плътно достатъчно, при запъване може да се надигне и става много неприятна картинка. Това е по отношение на подготовката, по отношение на аклиматизацията и по отношение на основата за самия паркет. Също казахме за подложката. За мен вече е стандарт, тази е по-обешумяваща, 5 мм фибрадова, колко 3 мм пористата. Така че всеки си избира какво да ползва. По отношение на това как ще се леди в помещението, в каква посока и в каква последователност. Правилото гласи, че дългата страна на паркета се леди по посока на прозореца или по дължина на прозореца в самото помещение. Ако има два прозореца, разбира се, избирате единия, може би този, който е към вратата, срещу вратата, при влизане по дългата страна на вратата. Сега, това как ще се позиционира? Тъй като много често се случва помещението да няма правилна форма и това е по-скоро правило, отколко изключение. Да бъде с стените да имат 2 по 2 краища отклонение в размер на 5, 10 понякога и повече сантиметри. Така че ако се почне с едната стена, това означава, че към прозореца ще се образуват клинове и ще върви леко по диагонал. Това трябва да се предвиди хубаво в самото начало, като се заложи преди да се започне редението. Кое е най-важното изискване и кое държим да бъде най-удачно при редението? В случая, ако стената е на клин и започне да го редим, се образува един минимален ъгъл, който би могъл да бъде част от визията на помещението. Ако е много хубав паркет или качествен, един наклон от 10-15 градуса привлича визуално погледа при влизане и държи там погледа, отклонява го от други
Това може да го изберете, кое да бъде по-важното по отношение на визията. Другото, понякога стените имат корен в средата. Това означава, че ако тръгнете от един край, ще трябва да режете по средата, а другия край наново да добавяте парченца и става грозна картинка. Отбележете си, когато и където има корен, дали не е по-удачно само средните дъски да се изрежат по издуването, а останалите да се влезат почти цели в краищата. Защото така може би е по-удачният вариант. Нека да покажа как е най-добре да се замери с един нивелир или с един мастар. Сега ще си замерим правия ъгъл спрямо прозореца как върви и ще започнем с цяла дъска от вратата. Сега как го правим? Това хващане по площ, доколко е прав самата стена на прозореца. Не можем да си я замерим. Отваряне там.
Така че го режеме спрямо този размер по вътрешния край, външния го режеме 1 см по-малко и отново ще си вървим по права линия спрямо стената. Разбира се, касите винаги трябва да са след паркета, но не винаги се получава в идеалния ред за нещата и дейности. Така че в случая ги правим малко по обратния начин. В случая се получава така, че няма да врязваме, директно си влиза под касата и изтегляме го напред, за да можем да щракнем последната дъска. Сега вече си залагаме отстрани подложки към стената винаги, за да видяте на паркета, принципно едно парче и навсякъде от всички стъпи трябва да отвори като един метрец. Така. С това първият ред ни е заложен. Сега получи се, че стъпката, която дойде накрая, се получи много малка. Бифугата се разминява на едни 18 см. Затова решихме да си направим по-голема или около една трета на дъската. Случи на 78 см парче и продължаваме с ново. Така че ще си пуснем по-голяма стъпка, ще върви може би по-красиво. Според мен по-добрия вариант, отколко на такава малка. Като това си го оставяме и продължаваме с отрезаното парче. Всъщност като променяме стъпката, парчето, което отрязахме, ще отиде, защото се намалява с редовете, ще отиде на третия ред. Парчето в втория пък ще отиде на четвъртия, така че фира максимално ще е намалим. Имаме някакво изкривяване, сега е момента да го оправим. Добре, и сега си мерим по същия начин дъската. Само че я обръщаме на обратно. Бъдете внимание, тук защото стената върви, накриво отново си го режа под наклон. С стената да върви едновременно. Мерим близкия край и там го отчитаме вече отклонението. Thank you.
пакет е монтиран, винаги предпочитам да оставам первенци за другия ден, за да видя ако има някакво раздуване случайно, отпоемане на влага, дали няма да мръднат и някъде да запънат към мъглите. В случая разполагам с влагомер и това не е проблем, знам, че влагата долу е под стойности, които са необходими за работа, така че това не ме притеснява. Оставам ги обаче без первази насякъде, защото следва от други ден монтаж на мебели. При монтажа ще гледаме да минимизираме всяка една мебел, всеки един елемент да е максимално до края. Навътре, за да не вземем место и да не пречи. И след това ще има, където може ще се слага первази и където е допустимо. Където не си остава без первази, плътно за да има мебели. Това е от нататък. Оставяме да видим все пак дали няма някъде нещо да разбоя. Чисто теоретично за ден или за два не би трябвало да се случи такова нещо или поне е недостатъчно времето за да разбоя качествения ламинат. Но презастраховайте се, оставете го на следващия ден, слагайте первазите. Ако ви е харесал клипа, палец нагоре, абонирайте се за канала и ни следвайте в социалните мрежи. Успех от мен!